Въпросът е долу. То тук писенце, знаеш ли, ако го запалиш огъня на неправилното място, какво ще се случи? Те сборови иглички, знаеш как горят? Кое? Не питам, викам как горят, защото е страшно. Като клечки за кибрица. За секунди. Няма, ще внимаваме, ограждаме с камъни и така. А, да бе, да, то те се прави. Нямаш ли камъни в гора, не се пали огън? Даже е хубаво да са два дигнати камъка. И вътре да е пламъка. До първия там камък, как се казва. Да не го вдигаш много. Не се отпускай на мене, стой с крака, бе. Постоянно ми се облягаш отзад, знаеш кой е неприятно ти кам. Едно, че неприятно, едно, че мога ми щупиш таблета, като се отпуснеш. Не знам как да ти го обясня. Едно натискане и джамека, знаеш какво прави? Тък и до там. Аз този таблет я взех, че го взех. Или не трябваше да му намеря някакво място някъде, не знам. На мекичко отзаря между дрехите. На мекичко аз съм му сложила. Абе не те на мекичко, ти като си зад мене, не дей молеца. Ти видя аз колко пъти го изключвах лаптопа горе, в раницата. Копчето натиска се отстрани. Виж тук какви кученца има. Ти едното го направих на някаква хиена, не знам. Пък то беше кученце. Значи пътя са го оправили, той човека точно той каза колко години тук път почти е нямал. И всички са спирали горе. Горе. А той сега той каза, вика, тази година оправиха пътя, очакват, нали, да има хора. Ама то докато се разчуи, че пътя е оправен... То лека по лека, докато се разчуи, че има нещо. Той пак се разваля. А, не, то той писа отдавна се знае. О, то той откакто... Казвам ти, от байтошово време там е всичко направено. Са стари работи са. Ти щом виждаш минералната вода как извира от земята с пясък. Ама... Да бе, топличка е. Сега хладка не е вряла. Абе, за сега става, бе. Става. Топла е. За лятно време става. Да, не е вряла, топла. Да. Той може би и заради това, защото е така леко хладка тази вода и тук да не е застроено нищо с хотели и някакви такива глупости. Защото няма на къде да разпускат водата, защото е хладка и бързо изтива. Нагоре не е проблем, Не. Винаги ми е проблем надолу с мотора писе. Тук щом слизаме, то си бал ма. По принцип вече стигнахме. Имам салка, слязах ми на оня... И раз направо... Ние сляхме с малкия. Слязахме с малкия. Аз направо, то бах ти бърде беше. Те хората такива седят и нагледат ни двама с мотора долу. Те бяха очудени изобщо. Той после като се качвахме само да видях и вече става. Ето го, ето тук е. Едното е за жени, другото е за мъже. Скача.